И здравейте хора, пак съм аз, това съм аз, Калин Ташев, с двама мои приятели сега ще играем. Миналото видео рейдж кутнахме, защото не спряха да ни дразнят. И това е всъщност час 2, същия ден, същия час. Просто сега играем трио нормален батъл да ги биеме и да направим виктори, после ще играем ранкет, за да ни дава бонус. И да сме с коронки и да се фукаме. Както знаете, аз миналата игра направих виктори с моят приятел Вики. Сега е тук и другия ни приятел, който се казва Преско. Чакай, Преско, обърках ти името. Казва се Берки. Берко, я кажи нещо. Ние му викаме Берко, защото той си го измисли този прякор. И защото любимото му село е, познайте кое. Берковица. Напишете долу в коментарите, ако сте познали. Ама не лъжите сега, айде да не си разваляме отношенията. Няма да ми... Тарикачи. Вики, я кажи млади богати. Хора, аз ще ям пица. Хора, тук между другото има... Елаче, вижте тази машина, вижте какво дава. Дава и това. Аз пък отворих сейфа вече. Добре, аз чувам. Добре, вие го лутвайте, аз ще взема от другото място. Тук има пица, да знаете, купил съм ви да се наядете. Елате бързо при мен, елате бързо открито. Да, знам, идвам. Тук съм. Има големи гърмежи, трябва да не го изпустим. Да. Преско, вземи си такъв мичек. От две места се стрелят. Единия е кракнат. Добре, единия дед. Другия дед. То се опита да нас снайпне. Остейте да го изгавря с той, с мичка. Те са двама. Те са бият двамата. Оу! От две страни са. Единия е дед. Го другия. Мяре да ходим. Вики, я виж аз какво са катерил. Има мичка. Ма те май не са на планината, да ви кажа. Ама защо сме на Zero Build? Ето остана и да уби. Виждам ги. Отивам. Тука долу са. Един е до мене. Преско, ти са би с тях. Да, те ми скачат трима. Те ма спамят, бе, човек. Чакай, Айде и Берко. Вики, кракнати са, да знаеш. Те се чудят къде съм аз, между другото. То стоя пред него и не ма вижда и ма търси. Вики, изчакай ги да се махнат, ще кажа като са махнали. Виж ги как стоят. Добре, тръгват надолу. Тръгнаха, Вики, идвай бързо, тръгнаха. Идвай да ма дигнеш, после ще му взимаме ребут картата. Моля те, наплюнка съм. Давай, Вики. Медкит имаш ли? Нищо, аре ще учим го ребутнем Беркито. Умрях от фудемич, шегувам се.
тук Вики, при мене има хора. Двама. Идвам да ни подпиша. Буквално са до мене. Трима са. Долу в сейфа са, къде бяхме ни. Кракнат! Мале, брат, съм плюка съм. А виж ма мене. То се долу в сейфа. Да го изкарате бързо. Не е в сейфа. Е тук за кемпи. Не е тук. Вики, бандаж. Бандажа са. Берко, още ли си тук? Да. Вики, аре да бягаме и ще го ребутнем, виж къде. Ти се живка. Дай, там са ребут. Вики, да бягаме към... Чакай, не съм го убил. Убил го. Ела, Вики, ела. Стой. Май съм много добър, а? Вики, гледай коста. Вики, виж аз какво пистолече имам. Вики, да знаеш, тук има такова пистолече. Ембот пистолече. Тук ли го ребутвам, Беркито? И трябва да ми бързи. Добре, давай двамата, като го ребутваме, ще стане по-бързо. Берко, бъди бърз. Преча ли, че? Вики, ей там, на лилавото отивай, ма не там и... Ей там има две... Защо ме изоставихте, бе? Ще ме изоставят. Безсрамно. Искате ли сега да ви направя колата ви да спре да работи? Аз го взимам бота. Вие даже не сте тук, добре. Да знаете, аз го взимам бота, при мене са бият. Ма ви ме изоставихте, нали? Трябва учите. Не са бият при мене, при вас. Кой е баунти? Кой ли може да е баунти? Преско. Бота ма хюба. Кога аз чувам да ги трепам. Че ми писна, брат. Аз казал, почва да ми писва, няма да го мисля. Ще вземем ли мици като моя? Има само един на мапа. Да отида ли да го взема? Да, отиди. Трябва някой да дойде с мене на лилавото. Кой ще го вземе? Защото аз... Вики, качвай се в ламборджинито. Вики. Карай, ето. Давай, отивай. Берко, я виж с каква кола смени. Помпата съм си дропнал. Само дето я Порше. Вики, аз пред тук... Не, няма. Ехе. Вики, там не са го взимали. Виктор, има достатъчно газ, отива и там. Аз ли бе? Ще взема и бутилки газа после, чуля? Да.
аз се качвам, не ти. Как е толкова? Това е думата. А не бе, то аудиото ти е по-важно. Аудиото по-важно. А, от нас по-важно. Разбира се. Видеогрупата. Трябва да ремонтирам. Виж го Верките. Вики, я дай газ да се фръкне. Дай газ да фръкне. Хора! Ползваме ембот пистолета. Търет пусна то смазния. 25. Кракнат. Вики, качваш ли се, че ще караш? Вики, че ли ще караш? Ами аре, давай! На острова ли отиваме? Не съм взел, защото преско ще... Качвайте се горе да го вземем. Вики, ари бе човек, за една кола. За една кола и то във Fortnite. Нали разбирам в живота, ма във Fortnite, човек. О, в живота тук. Ако в живота ти, ако в живота BMW-то беше закъсал ти и за пуша, направо. Човек? Не ти да го вземаш. То ще ни излезе. Дай ми се Ко... Аз имам... Вики, аз... не е хубав е. Не. Тука хора няма. Добре, ари. Тука има снайпер. Някой остави снайпер, май. Аз го взимам. Знай ми, Берки. Аз нямам. И аз нямам. Еми, аре, че той аз ме дървам идва. Аре, бегайте се по лънч, пада, момчета. Айде. Ама не трябва да не сходим. Там където съм аз. До мен е то с Мичка. Правиме дуел. Чай да учим много помогне. Не, аз го убих. Убих го. Ще ми дадеш ли медальон? Не. Вики, тука, кое избираш? Това или медальона? Кое избираш? Това или медальона? Кое избираш? Това или медальона? Чакай, тука има човек. Убивай го! Давам на бота да ме атакова. Вики, ти са би, бота ще ме дигне. Ботка, идвай. Ботка. Къде? Дейме да рома. Внимавайте! Бота! Някой са такова, някой пува. Трябва да се хилна, Вики. Трябва да се хилна. Хора, аз трябва да ям. Още един прикол. Хора, горе има медалон. Вики, горе е медалона.
Ми на острова! Елай тук се качи по зиплайна на острова и. Ти трябва ли го оставиш? Ми... Да? Аз тук си хрупам лук. А не, чакай. Горе ли е? Взе ли го? Защото виж, Вики, виж къде излиза на мапа, че. Излиза, че е някъде тук. Не, Майя, долу. Вики, аз щях да ти дам, а нищо. Твоята семка. Къде и то сме да... Вики, Майя е и там. Майя е тук. Добре. Тук има джъмп пад, нали? Краш пад. И аз. Добре. Той... Съгласен съм с Бе. Ми идвам и аз. Що? Да снимаш видео. Да, бе. Аз съвсем добре. Нищо. Да би ми. Нали? Той Георги каза, че ще ма гледа, като сме на компютърно. Да пази. Хора, дайте да вземем тия ботки. Ох, няма да вземам никой. Не бе да ги убиеме. За следващата зона. Ся. Здравей, приятелю. Чкъпеш ли се? Мале, как искаш да ме скинти, момчето, ма не мога да заплати. Абе, ние колко човек? Ние сме трима. Остава още един човек, хора. Давайте да отиваме към зоната. Реши това. Може и той да го има такова и да е в зоната някъде. Хората си играя, правим някак един да не уби. О, да. Аз малко убих приятеля. Може. Вики, че тук сейфа си го взел, нали? А тук не сме идвали. Идвахме. Хора, вижте къде ще е следващата зона. Първо тъз да миниш, защото следващата зона е в зоната. Чакайте, аз тук си търся, имам един квест. Намери го! Идвам. Абе, шегувам се, не е тук, ама трябва да е някъде тук, защото... Хилва са! Тук е някъде! Усетил го, че хилна. Чух, че са хилна, излезе ми, че са хилва някой. Да претърсим всяка една страта. Хора, тук има Леонардо Катанов. Ако някой иска. Аз съм Донатело. Аз имам Рафаел. Хора, тос може да е в сейфа! Аз стои ще гледам са. Чакай, аз съм там. Ще проверя. Сейфа не е отворен. Дайте да го отворим. Брат, имаме си хубав лут. Да, аз имам само лила с едно ембот пистолет. О, виждам. Верно ли бе? И аз го видях. Усещам как всеки мен... Хайде! Хайде бе! Хайде бе! Хайде бе! Хайде бе! Хайде! Найден! Хайде! Найдене! Аре, сега ще играем на ранкет. Скача ли? Представям, че как ще умрем, но добре.
Викторе, все пак важното и да не загинем. Чакай, че ще спра видеото. Хора, нашия човек не може да играе. И аз сега съм с Викто. Двамата ще играем на ранкет. Вики ще дропна коронката. Аз имам. Не! Някой ми я взе! Взеха ми я! Един мина на спринт, че ми я взе. Викторе, сега ще ми Сега ще ми направиш нова коронка. Ама, аз ще взема бота там, да се разберем. Защото аз умирам най-често и да може да ме дигне ти, докато се трепеш и ги убиваш. Много мило. Не иска. Вики, пуснато е видеото, нали знаеш? Вики, искаш ли някой път да дойдеш у нас или аз да дойда у вас и да правиме като един ютубър, че го знаеш, да реактваме на съдби на кръстопът? Бота аз го взимам. Не. Ма човека ли настреля? А не, бота. А ти не го взе ти бота. Вики, защо умря от бота? Как умря от бота, бе, човек? Не, Вики, ти си Вики, че вместо да наемеш бота си го ударил. Да, стигаме толкова. Не, Вики, арио. На нормален батъл ще играем, ако трябва 10 игри, ама на нормален, да ги бием, не на ранкет. Искаш ли? Спри видеото за малко. Добре, спирам. И така, хора, вече сме в другата игра. Трябваше малко да речкотнем. Затова не снимах, защото иначе щях да се занимавам като Хриското да правя всякакви такива неща. И затова. Какво? Къде е той? Добре. Добре, че не да чухани. Аз не падам там, що ме целия китайски там. Не, мисли бота и бота ще дигне и аз ще дойда колко са може много бързо. Там до мене има кола, ще наема бот. Вече го нариха, вече ме гърмина, взех кола и са бегам. И на мене ми взеха бота. Май. При мене има двама. Вики, идвам. Вики, на руине 3 се чакаме. Спаси ли съм? Ама Вики, на мене, ако някой ми дойде, ще мога го бия само с кирка. Да, аз където исках да лутна, има хора. Нищо. Ще спра видеото.